И понеже няколко пъти даваш пример с други европейски държави от бившия соцлагер, така наречен по Полша, Унгария. Интересно ми е примерно, защото Полша ето страна, която също имаше много голям проблем с въглищните си централи, с въглищата въобще. Но тя, за разлика от България, успя да договори с Европейския съюз, така че спаси тази си индустрия. Ние имаме ли шанс още да спасиме въглищните централи или и това вече е безвъзвратно загубено? Сега, ако сравняваме България с Полша и Унгария, това са държави, които традиционно са свикнали да се опълчват на големите сили около тях. Поляците справо си имат русофобията, която имат. Унгарците са вечно правили проблеми и на османците, и на Хабсбургите, после и на Съветския съюз. Това са народи, които имат традиция да се опълчват на хегемона, така да се каже. Тоест мен не ме очудва, че те успяват по-успешно от нас да си отстоят интересите. В България първо това чувство има нужда от доразвиване според мен в средния българин и аз имам самочувствието да кажа, че България може готова да отстоява такива интереси на България. И второ, не е тайна, че тук има определени суми, които се плащат на определени лица, да говорят срещу нашата индустрия и да ни клепат на Запад. Според мен няма нищо необратимо на този етап, тъй като централите работят, но това, което трябва да направим е едностранно да излезем от въглеродните квоти и да работим с други европейски държави, които виждат това безумие, да се прекрати това на европейско ниво като политика. Въглеродните квоти са най-лесният начин всъщност да поевтине енергията. Защото това е данък, подобен на данъците, които да кажем е имало в някои исторически периоди върху това колко ти е голям прозорец. В Испания имало такъв данък. И затова има някои градове, в които са много малки прозорчетата на сградите. Имаш огромна къща с миниатюрни прозорчета. Такъв безумен данък, напълно нелогичен, напълно измислен, просто първо да се взимат едни пари на централно ниво и второ да се унищожи една индустрия с цел друга индустрия да се лансира с привилегия. Индустрия, която знаем, че сама по себе си веитата като енергийни източници, те не са достатъчни да работи системата. И никога няма да бъдат, тъй като дори да кажем, че се произведат всички тези батерии, които ще могат да поддържат системата от вейта, без ядрена енергия, без въглища и без други, за да се произведат тези батерии, първо ще ни трябват близо 100 години и второ се произвежда толкова отпадък, който е нерециклируем, че се обезмисля напълно така нареченото спасяване на планетата, в което аз не вярвам. Така говорим колко е вредно самото производство на тези батерии. Точно така. Че това е едно от, може би, най-мръсните производства въобще в света. Но според тебе... Тоест, аз бих казал, ние в България може сме зелени, обаче сме зелени, които могат да смятат и които разбират от математика. Като седнеш и сметнеш какво би изисквало като пари, като време и като замърсяване да сме с изцяло слънчева и вятърна енергия, да кажем, сметката никога няма да излезе. Или трябва да има някакви невероятни напредъци в техниката, които и дали има, няма да са скоро. Ключовата дума е зелено. Има ли шанс, защото според мен виждаме някакви наченки, но има ли шанс в най-скоро време Европейския съюз да си признае провал на така наречената зелена утопия, зелена сделка? Те дали ще го признаят изрично, не знам. Видяхме пример, в който Урсула казва, беше грешка да затваряме ядрените централи, а пък Мерц казва, грешка беше, ние ще продължим да си държим затворени. Тоест, за мен не е важно те да си признаят, важно е да сменят политиката.